казармата си върви един новобранец и среща старшината. И старшината му вика: я мирно, бе, предник. И той такъв си спанал: къде ти е пушката? Той гледа си такъв: няма пушката. Я сваляй каската, бе. И свалил каската на новобранеца. Пикай в нея. И той такъв се огледал, но какво да прави? Изпикал се. Я са пи. И то заповед, какво да прави? Изпил там каквото има. И старшината му вика: ети пушката. И новобранеца взима пушката, ама той лут някакъв такъв. И като ядосан, чик-чик заредил, насочил пушката към старшинката. Я ми сваляй каската, бе. И то старшината такъв се отреперил, свалил му каската, я са се изтропкай в нея. И то такъв, какво да прави? Пред пушката какво да прави? Напанал се старшинката и се изтропкал в каската. Я са яш всичко. И то такъв старшината так и изял всичко, каквото има. И се случва така, че след 10 години се срещат в града със семействата. И такива поздравяват се. И жената на старшинката вика: ти откъде го познаваш това? Къде го познавам? Ние с него колко сме яли и пили заедно,